Здравейте, аз съм Зара, вие гледате Music Space. Тук до мен е Джина Стоева, която ще ни разкаже за един от най-интересните поп-фолк проекти в последно време. Здравей, Джина! Какво ще ни кажеш за новата си песен с Ивена и Теню Гогов? Набира скорост, което много ме радва. Коментираме си с Ивена и с Теню, че вече я чуваме по заведения, по дискотеки. Непрекъснато, дали, като сме на участие, хората я пеят заедно с нас. Това е най-добрият показател, нали, доколко я харесват. Когато чуеш как реагират на тази песен. И един проект, който се забави малко, може би от година и половина го подготвяхме. Теню с типичното си чувство за хумор написа текста, той написа и по-голяма част от музиката на песента, иначе аранжимент е на Светло Заров. А ти спомена, че хората много се радват на песента. Как реагират твоите колеги, които по някакъв начин биха могли да открият част от себе си в песента? Ами колеги също, тук преди няколко дни се срещнахме с Джордан и той започна директно да ми пее. Вместо, нали, няма здрасти, как си, що си. Виждам, че често използват израза трима в комбина, явно им харесва. Това е забавно, нали, че по някакъв начин се иронизираме, нали, с това. 4-5 фенове, 3-2 фенове, се ще има. Нали, в клипа виждаме, че има животни, добитък, баби и така нататък. В смисъл, всеки един от нас се радва на някакви фенове. Да, може да не са феновете на Лейди Гага, примерно, но всеки един от нас се радва на фенове и аз съм щастлива за феновете, които имам. А сега един малко по-личен въпрос. Това лято гледахме много интересни твои снимки с един твой колега, Крум. В любовно отношение, какви са твоите перспективи? Ами да, гледах, че всъщност снимките са даже и в интернет пространството. Бяхме на плаж, бяхме отишли на негов рожден ден с Ивена. Изкарахме си страхотно. Да, мажеше ме с масло, но в това няма нищо лошо. А ти спомена неговия рожден ден. Наскоро ти също празнува. Как мина твоя рожден ден? Моят рожден ден мина добре. Бях в компанията на моя приятел. Така съвсем усамотени, без прекалено шумотевици и големи групи събирания. Така че, естествено, намерих възможност да се събера и с така най-близки приятели в домашен кръг, да го наречем, да ги почерпя. Така че по този начин отбелязах моят рожден ден. Благодаря много за интервюто. Вие разбрахте как Джина Стоева поддържа формата си, в какви отношения е със своите колеги. Вие гледате Music Space.